На тема позициониране. Каква позиция да избера за бизнеса си е въпрос с отворен отговор. Въпрос на мениджмънт решение, въпрос на отчитане на множество фактори, но той в голяма степен ще отговори на това какво правя оттам нататък. Как създавам продуктите си, как ги пакетирам, как ги маркетирам, как ги дистрибутирам, по какъв начин подбирам хората си, по какъв начин организирам хората си, как обслужвам клиентите си. Това наистина е възел. И затова метафорично сме използвали този крилат отказ от лиса в страната на чудесата. Ако не знаеш на къде вървиш, нали, е все едно, т.е. къде искаш да стигнеш, е все едно на къде ще поемеш. И позиционирането отговаря точно на този въпрос. Къде искам да стигна? Каква е желаната от мен позиция?